Здрасти, брат! За първи път през живота ми в момента отивам да карам ски, паля колата, вземам един авер, отиваме към Пампорово, ще останем 3 дни там, на специално ски училище, със специална ски екипировка ще бъда, нали, снабден. Хора, толкова съм невещ, толкова съм незапознат. Просто винаги съм отлагал този момент, защото до сега съм предпочел да си давам парите единствено за летни забавления и да ги инвестирам в плажове и в купони на плажовете. В случая обаче си казах, не, този път ще прекарам време и ще инвестирам усилие в зимен спорт. Така че много се надявам да не се потруша. Нека да видим какво ще стане. Точно пристигнахме в Пампорово, около 15 градуса е в момента. Имам чувството, че горе ще попаднем на изкуствен сняг, което, нали, не ме притеснява, имайки преди, че по принцип не съм се качвал на ски никога, нито на изкуствен, нито на естествен сняг. Е, добре, бе. Дай да го шейкнем малко. Да стане екстремно ли? Да, бе. Достатъчно ми е, че тук се затиснах сам вече. Не мога да мръдна. Който не е идвал в Пампорово, ето така изглежда една от основните писти тук. Сега отивам при големия български ски учител Димо, който ще им покаже основите, но... Тук един се претрепа пред мен, нищо. Да, и от сега казвам, ето тази писта... Не. Ето ги моите приятели от Spree Ski School. Сега търсим Димо. Ако още има Димо тук. И за мен. Кой е Димо? Аз съм Димо. Здрасти, Димо. Много ми е драго. На мен, да правя. Първо българското патриотично яке. Отваряш и завъркаш настрани. За да не се върнат обратно. Добре. Виж, когато отваряме, с единия пръст бутам, с другия въртия. Бутам, въртия. Я пак. Отварям. Да. Аха. Добре, значи... Така, отво... О, аз съм майстор, бе, човече. И това всичките ли така? Да. Safety first. Safety first. Много да ясно. А тук имаме очила, така ли? Еми, да. Това, защото има много слънце в 5 часа вече. Когато отиваш на детска писта, трябва да си супер подготвен, защото и с 2 км в час може да си докараш контузии. В моя случай е много възможно. Да, това само да кажа, това не е Димо, това е Еми. Еми ги разбира повече и сега ще обясни по-добре нещата от Димо. Давай сега, слушам. Много малко хора знаят, че това, с което си закупчаваш обувките, се нарича штраймери. Штраймер? Штраймер. Това е много важна теория. Добре? Добре, следващото нещо, с което ще започнем с ските и няколко основни неща за тях. Първо, как да ги освободим една от друга, защото много туристи изпитват проблем и почват дърпат ски. А те, значи, могат да се заключват, така ли? Да, тук има едни неща, които се наричат стопери. Добре. Трябва да погледнем кой е от горната страна и след това хващаме ската на автомата. Дигаме нагоре. Аз вече се обърках. На мен вече ми стана сложно. Само да попитам, понеже идват един бестни сноубордисти тук, да не посека някой така през краката. С моите неадекватни движения първи. По-скоро от те да се посекаш. Добре. Значи в планината, както и навсякъде, има правила. И правилата гласят, че задният пази предния. Лупваме десния крак с лявата, съответно лявата стека отпред. И само плъзгаме малко по-малки крачки, плавно. Плъзгаме. Ръцете ми пречат. Ръцете ми пречат, хаштаг ръцете ми пречат. Как се спира? Спира се чрез рало. А ралото представлява лупване петите настрани. Десен крак, ляв крак, гледаме напред. Чакай, че то тръгвам сам, бе. Да, тръгвай. Да тръгваме? Тръгваме. Ай. Прави, още. Съвсем нормално си стой. И сега пробвай. Аз обичам високите скорости. Сега пробвай да спреш. Да, ей сега ще пробвам. Добре. Окей, трябва да стане. Спрях, бе. Okay.
Ей, това ми е гледката тук от хотел Орловец, където сме отседнали. Първия ден мина, предстои спа, парна баня, сауна и шведска маса. Ти не си... Прибирай се, бе, не ми е удобно от тебе. Дали приемат с GoPro в спа, в парна баня, да ги стресирам някакви хора да им насоча рязко GoPro, да и така. Направо ми излизаш, може и от под басейна. Не знаеш какво ще потреба. Един бърз, топъл гараж. Хайде. Доживяхме, момче. Тук след 15 минути ходене от единия до другия хотел по халати. Айде, меледената стая. Давай Вим Хопецо. Напред. О, майко. Не, между другото, не е хладно. Не, добре. Това вече като стане. Може би трябва да пуснем водата ли или какво? Не знам, а така приятно изглежда с това синьото. То просто има климатик, който духа студено, брат. Не, аз както живея на първия етаж, това е доста... обиграно. Хамамче. Хамамче. Хамама какво е? Турска баня. Нещо такова. Че не знам, а това GoPro-то е най-каленото на земята. Чакай, че трябва време на време да... да чистим. Тие нещата, които тия чините, да ги точно така, да. Трябва ги пълниш. Абсурд. Нека някакъв хорър в момента в парната баня. Парната баня е тотален леш. Сега ще направим един tropical shower, да спре да ми се върви. Това е приключенски душ. Имам мъгла. Оле, това е само мъгла ли бе, брат? О, не мога. Това е... А не, това е скандално. Това е само единствено мъгла в момента и то хладна. Това е нещо като тропически дъжд. Червеното какво е черепо? Мъгла. А над него кой има? Това е дюзи. Сега ще разберем. Това рязко ми вкара от всякъде. Ама трябва да си го направя хладно. Припално, брат. Припално. А, измоли се. След джакузи, след басейн, тук в момента гледахме в помещение пълно с сауни. Пети за сауни, брат. Ей, сега тотално вече ще се зачукам. Опа. А другата какво беше? Ти правиш. Тук е приятничко, е. Тук е 70-ка, между другото. Колко 70? Да. Малко е. Аз искам нещо... 80. 90 няма, е. 80-ки са. Ама музичката. Ден две, приятели, започна току-що. Пак приядох на закуска. Не съм създаден за шведски маси. Това е отвратително. В смисъл, аз ям до пръскане. На вечера съм изял може би около 1,5 кг. В момента съм изял сутринта около 1 кг. Хубаво, че малко така лифта да ме посвежне. Който е единичен, между другото, което доста ме кефи. Аз съм точно като някакъв хахав турист, защото за първи път през живота ми съм на зимен курорт. Ето това, което виждам в момента ми е изключително стръмно. Просто не мога да си представя да взема такъв наклон, а това е общо взето като детска писта. Зелена писта. Не е толкова май зле. Айде за да надясно. Изправяме. Добре. Опа, ляво. Добре. Дясно. Ляво. Ха-ха-ха. Дясно. Ляво. И така, хора, след неколкократни падания, така за 2 дни бих казал, че се понаучих да карам ски и съм изключително благодарен за това на конкретно Spree Ski School, които можете да ги намерите точно до стената в Пампорово. Отделно много благодаря за престоя на хотел Перелик и хотел Орловец. С лека мускулна треска във външната част на краката се отправям към София. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. А ако този клип ви е харесал, цъкнете един сабскрайб, абонирайте се, така, евентуално да се информирате по-често за мен. Чао! Защо така?
не замръзи. Що така? Уй-ла-ла-ла-ла! О, не! Аз съм артист.